новините след секунди. 87-ми ден на протести. Днешната демонстрация е обявена от организаторите като Велико народно въстание 4. Засилено полицейско присъствие в центъра на София. Започваме. Ето и още от важното днес. Как се живее под задължителна карантина във Великобритания? Разказ на български студенти. Случаите се увеличиха рязко в UK и всъщност отмениха всички тези занятия на живо. Американският президент Доналд Тръмп влезе в болница за лечение на коронавирус, приема експериментално лекарство. За първи път Григор Димитров е на осми на финал на Ролан Гарос. След час игра и контузия, съперникът му се отказа. Не трябваше въобще да се опитва да направя нещо повече от това, което направих. Протестите в Беларус след президентските избори продължават вече почти 2 месеца. Европейския съюз наложи санкции на Минск. Какво се случва в страната и вижда ли се краят на политическата криза? Темата след новините. Добър вечер, аз съм Филип Огнянова. Аз съм Спас Кьосеф. За четвърти път антиправителствения протест се провежда под надслов Велико народно въстание. Днес е 87-я ден на гражданско недоволство. Какво се е случило в момента в триъгълника на властта? Включваме Илана Миланова. Здравей, Илана. Добър вечер. Спокойна атмосферата на триъгълника на властта в този час. Протестиращите блокираха движението в района и мирно отстояват исканията си. Преди около половин час всички на площада включиха светлините на мобилните си телефони под звуците на патриотична песен. Техните искания остават без промяна. Оставки на правителството и главния прокурор, предсрочен вот с машинно, дистанционно и електронно гласуване. От трибуната на протеста основните организатори от отровното трио заявиха, че тези искания вече са чути от Европа и предупредиха, че е възможно тази вечер в редиците на протестиращите да се влеят провокатори. Иначе засилено е полицейското присъствие тук на специални КПП-та. Полицаи проверяват идващите протестиращи за носене на забранени предмети. Подробности вижте в репортажа, който подготвихме с Десислава Маркова и Николай Минков. Спряно движение по булевар Цар Освободител и Дундуков, засилено полицейско присъствие и отново проверка на съдържанието на чанти и раници на пропускателни пунктове към площад Независимост. Така започна вечерта на обявеното като четвърто великонародно въстание. Хората намират проверките за нормални. Просто раницата отварят и преглеждат, вероятно търсят нещо опасно, дали не носим. Няма нищо. Според вас доколко има полза от такъв тип проверки? Ми сигурно се обезопасяват полицаите по някакъв начин. Няма проблем да ни проверяват, според мен. Не се притеснявам от това, че ме проверяват. Имах един такава медикамент, дето се пръска против мъже, когато нападат жени. Казват, че не може да го приберат. Нямам възражение. Исканията на протестиращите и тази вечер остават непроменени. Искат оставка на премиера Борисов, на главния прокурор Иван Гешев и предсрочни парламентарни избори. Не ни виждат, не ни чуват и ние не съществуваме, освен за да могат да ни стрижат и да ни доират. Или поне така беше преди 86 дни. Но Европа ни чуе и видя. Понеделник евродепутатите ще обсъдят продължаващите протести в България. Какво е актуалното послание към управляващите днес в този час, в четвъртото Велико народно въстание, според вас? Ами вече да дойдат малко на себе си и да разберат къде се намират. Безхаберието, неуките хора, купените дипломи унищожават абсолютно всички и абсолютно всичко. Протестите са задължителни. Няма доверие този кабинет, този парламент и е време да се оттегли с достоинство. Защото всяко отлагане е загуба на достоинство от тяхна страна. Ние се събудихме. Пазете се от тук нататък. Няма да ви оставяме повече да си разигравате коня.
Майките от системата ни убива твърдят, че преди протеста полицаи са проверявали палатките им за опасни предмети. За разлика от предишните протести, обявени като великонародно въстание, днес от полицията не съобщиха да имат информация за готвени провокации. Неофициално научихме, че за сега не се планира шествие в рамките на протеста. Нашите екипи остават тук, за да следим събитията. Благодаря ти, Йоана Миланова от центъра на София. В Русе за пореден път протестиращи блокираха частично движението до граничния пункт Дунав мост. Те отново поискаха оставката на правителството и на главния прокурор и предсрочни избори. Протестът продължи около 2 часа. Движението е възстановено. Другото важно от деня. Бизнесменът Цветан Василев ще обжалва решението на Висшия съд в Белград да бъде екстрадиран в България, за да бъде съден за фалита на КТБ. Банкерът обаче все още не е получил съдебното решение, съобщи за посвета и у нас адвокатът му Константин Симеонов. Подсъдимият за фалита на КТБ е научил от медиите, че съдът в Белград е излязъл с решение по 3 казуса. Тридневният срок за обжалване започва да тече от връчването на съдебния акт на Василев или упълномощено от него адвокат. Симеонов каза, че решението ще бъде обжалвано пред апелативния съд. Българската прокуратура поиска екстрадиция на Цветан Василев от сръбските власти през есента на 2014. Висшия съд на Белград 2 пъти разрешава предаването му на българските съдебни власти. Василев обаче обжалва и апелативните съдии връщат казуса отново на Висшия съд с указание за искане на още информация и доказателства от българската прокуратура. COVID и образование. 3 седмици след началото на учебната година в България, заразените с коронавирус ученици и деца в детските градини са 100, а учителите 99. Просветният министър оцени броят им като нисък за сега. Той очаква през януари и февруари да има затваряне на някои училища и детски градини, но не и на цялата система. При грипни ваканции ще се учи дистанционно. COVID-19 не спря българските студенти да заминат да учат, но ги затвори в общежитията им във Великобритания. След секунди за живота в изолация, разказ на 2 български момичета. У нас ще има зелен и червен сценарий за работата на училищата тази учебна година заради епидемията от коронавирус. При необходимост има готовност да бъде отворен единен център за електронно обучение на деца от вкъщи. Процентът на заразените ученици и учители в момента е 4 пъти по-малък от общите стойности за страната. Министърът на образованието Красимир Вълчев беше гост на Денят започва с Георги Любенов. Среднодневно се разболяват по 5 ученици и толкова учители. Карантинираните паралелки пък са 5 на 1000. Първите карантинирани учители и ученици вече се връщат. С застудяването на времето обаче епидемичната ситуация може да се влоши, каза министърът. Много вероятно е, когато дойдат сезонните грипни вируси, най-вероятно януари и февруари, да имаме по-значително затваряне на училища и детски градини. Пак не говорим за цялата система, както беше пролетта, говорим за отделни общини, области. При достигането на праговите стойности за грипните вируси, знаете, че децата много повече боледуват от грипни вируси, обратно на коронавируса. Загуба на време няма да има през грипните ваканции, ще се учи дистанционно. Все още няма разработени прагови стойности за затварянето на едно училище, каза Вълчев, но това ще стане по области и общини и при значително влошаване на COVID-обстановката. Ще се разработят зелен и червен сценарии. Сега той е зелен. В момента имаме отделни случаи, не можем да говорим за големи гнезда, не можем да говорим за бумна заразата от коронавирус в определени градове. Вълчев коментира и че ще се обсъди предложението на директори да се увеличи от 10 на 15 дни броят на извинените отсъствия по домашни причини. Той каза обаче, че това може да доведе до отсъствие от училище при деца с безотговорни родители. Има и друго притеснение. Това, което говорих с Министерството на здравеопазването, с лекарите, затова и тях ще включим в този разговор, те казват в отговор на аргумента, че е добре децата да не се струпват през лекарските кабинети, те пък казват, че е задължително децата да минат през лекарски кабинети, тъй като по този начин рискуваме някое дете, което има симптоми, които родителя не може да види, да се разболее повече. И още над 500 деца учат в момента електронно от вкъщи. Готовност ми е поне един център за дистанционно обучение да стартира. В момента всички училища са декларирали, че могат да предоставят сами компенсаторно обучение. Има 2 варианта. Един е в център за дистанционно обучение, там детето се откъсва от своите учители, своята паралелка, макар и частично. Другия вариант остава в училище. За сега училища са предпочели те да осъществяват компенсаторно обучение.
Дистанционно обучение е разрешено и за 400-те български неделни училища в чужбина. В някои от тези страни училищата вече са затворени, каза министърът. А как се живее под задължителна карантина във Великобритания в момента? Следва разказ на две български студентки от университета в Лиц. Българските студенти са в списъка с задължителна изолация след пристигане на острова. Дори и след това, като тя изтече, ситуацията остава непредсказуема, защото огнищата на COVID-19 в университетите се увеличават, лекциите се отменят, а цели общежития се поставят под карантина и студентите остават затворени в тях. Живот в кутийка. Никога това определение не е било по-подходящо. Докато тече задължителната за българите 14-дневна карантина, Даяна и Ирена могат да излязат само при извънредна ситуация. В момента, като сме в самоизолация, не можем да излизаме. Откакто са се върнали в Великобритания в края на септември, границата им е двора пред студентската им къща. Но дори там могат да са само двете. С останалите си съквартирантки се виждат през прозореца. Не може никой да ни идва на гости. Или не може да ходим на гости съответно на никой. Да. Проблемът с храната е най-голям. Да си купят е почти невъзможно. Магазините предлагат доставка по домовете, но на практика и това не е решение. Ти резервираш място по час и са заети местата за 3 седмици за напред. За да могат все пак да се хранят, на помощ идват другите, които не са под карантина. Те отиват до магазина, купуват съответните продукти, които сме ги помолили, свръщат се и остават първо в кухнята на плота и ни пишат в груповия чат, че са ни взели нещата. И ако двете момичета са се върнали в Великобритания с нагласата, че ще имат поне практически занятия на живо, и тази нагласа вече е напълно преобърната. В момента, тъй като случаите се увеличиха рязко в UK, и всъщност отмениха всички тези занятия на живо. А във вашия университет знаете ли, има ли случаи вече? Има, да. Даже има в един от кварталите, в които живеят много ученици, има цяла улица, която е под карантина, защото всички ученици имат позитивен тест. Дори след карантината да решат да се върнат в България и да продължат да учат онлайн, наемът остава. Нямаше как да го прекъснем, тъй като сме подписали договора още февруари месец. Нямат отстъпка и в таксата на обучение, така както и много други студенти в Великобритания, затворени заради COVID-19 в общежитията си. Те вече изразиха недоволството си с надписи върху прозорците, в които отброяват парите, дадени без да получават реално обучение. Надписи върху прозорците на българките все още няма, защото учат, макар и заклещени вкъщи. Но те броят дните до края на карантината. Тогава ще могат да видят поне съквартирантките си, без да е нужна преграда. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп е настанен във военна болница за лечение от COVID-19. Той е и на експериментална терапия с леки симптоми. Тръмп ще остане под карантина най-малко 10 дни. Това поставя под въпрос провеждането на следващия дебат с кандидата на демократите Джо Байдън, предвиден за 15 октомври. 17 часа след като диагнозата му стана публична, Доналд Тръмп се качи на хеликоптер за военна болница в Мериленд с маска и във видимо добро състояние. Той не говори пред репортерите, но публикува видеообращение. Искам да благодаря на всички за огромната подкрепа. Отивам в болница Уолтър Рийд. Мисля, че се справям добре, но трябва да сме сигурни, че всичко е наред. Президентът е с леки симптоми, обяви Белият дом. Хоспитализирането му е превантивна мярка. Тръмп ще работи в специално помещение на болницата в следващите няколко дни. Личният му лекар съобщи, че не се нуждае от допълнителен кислород. Доналд Тръмп е приел експериментален медикамент с антитела, интравенозен антивирусен препарат, както и витамини. Той съобщи, че се чувства добре чрез твит. Заболяването му за сега налага отмяна на предизборните митинги, на които той разчиташе, за да компенсира изоставането си от Байдън. Ситуацията се осложнява и заради заразяването с COVID на Уилям Степин, менеджер на кампанията на Тръмп. Освен него и първата дама Мелания, още 6 души с коронавирус и всички те са били на церемонията по номинацията на Ейми Барет за върховен съдия. Някои не са носили маски. Освен това, 74-годишният Тръмп е в рискова група заради възрастта и теглото си. Президентът Пенс е с отрицателна проба на COVID. Няма данни Тръмп да му е предавал някакви правомощия. Сред чуждестранните лидери, които му пожелаха бързо оздравяване, са китайският президент Си Цзинпин и севернокорейският лидер Ким Чен Ун.
А в Европа расте броят на случаите на коронавирус. Кризата в двете най-сериозно засегнати държави от първата вълна на заразата, Италия и Испания, отново се задълбочава. Мадрид е под карантина, въпреки съпротивата на регионалните власти. Мярката важи за повече от 4 милиона души. От този уикенд жителите на испанската столица могат да напускат града само по съществени причини. Заведенията затварят в 22 часа. Глоби ще се налагат от понеделник. Така властите се опитват да овладеят най-сериозната втора вълна на инфекцията от COVID-19 в Европа. В Италия маските вече са задължителни на открито в областта Лацио с административен център Рим. От мярката са изключени децата под 6 години и спортуващите. А какво показват данните за разпространението на COVID-19 у нас? 240 са новите случаи, регистрирани при направени 4820 PCR теста. Това прави близо 5% заразени от всички тествани. И още един проблем заради коронавируса. Близо 4000 кандидати за българско гражданство са изпуснали часовете си за подаване на документи и явяване на интервюта в Правосъдното министерство. Записването им за нови интервюта ще удължи процедурата с около 3 години. Затова от министерството предприеха промени в системата и отварят допълнителни часове. Желаещите да запишат по-ранен час могат да го направят само през октомври. Митко Янев е от Република Северна Македония. През 2016 кандидатствал за българско гражданство, тъй като корените на рода му са български. В началото на тази година бил издаден и указ, а през март имал час за получаване на удостоверение. От март насам не можехме да идваме тук изобщо. Сега с ПСР тестове пускат вече, за да си получа гражданство. А жената и 3 деца. Роднини и приятели на Митко обаче през същия този период не успели да дойдат, за да си представят документите за произход и да се явят на интервюта. Записали си нови часове, но за лятото на 2022 година. От Правосъдното министерство преценили, че така процедурата се удължава прекалено много и затова отварят допълнителна възможност. Считано от 1 октомври до края на месец октомври до 31.10.2020 година, всеки от кандидатите, който вече е резервирал част, аз подчертавам, който има резервиран час за подаване на документи и за провеждане на интервю за получаване на българско гражданство, да получи имейл от системата автоматично, с който се уведомява, че може да презапише часа си за по-ранна дата, като освобождаваме около 4000 свободни часа в петъчния ден след обяд. От Правосъдното министерство изчисляват, че така забавянето на процедурата ще бъде до 8 месеца. А Митко Янев вече може да получи български лични документи и прави планове за бъдещето си. Къде ще живеете? В България, в Македония? В София, май. В София ще живеете? Да. Работа? Е, има колко искаш. Децата колко са големи? 14, 13, 11 години. И в българско училище ще ги запишете тук? Да, да. То е също. В Струмица Митко Янев има цех за производство на памучни плотове, които в момента изнася за България. Амбицията му е най-късно в началото на лятото бизнесът му вече да е преместен близо до София. Германия чества днес 30 години от обединението си. На 3 октомври 1990 година, близо година след падането на Берлинската стена, бившата Германска демократическа република се присъедини към Федерална република Германия. Президентът Франк-Валтер Штайнмайер призна, че днес все още се усещат разлики между източната и западната част на страната. Но обяви, че германците трябва да са горди с постигнатото. А днешната Германия е най-добрата, откакто държавата съществува. Въпреки кръглата годишнина, националният празник на страната, Денят на германското единство, минава без масови тържества, под знака на коронакризата. Център на церемониите е Потсдам. Под мотото за единство и многообразие, обикновени хора и политици правят равносметка на изминатия път. Разликата с Запада още се усеща силно в града от бившата източна Германия. Не всичко тръгна в положителна посока и за мнозина е трудно. Днес всички висши постове са запълнени с западногерманци. Това не е честно. Дългогодишният канцлер на страната обаче е от бившата ГДР. Тя предлага друг поглед към историята. Много смелост беше нужна, за да стигнем до тук. Смелост на източногерманците, за да излязат на улицата, но и за Западна Германия се искаше смелост, за да тръгне по пътя на обединението. Без да отрича проблемите през тези 30 години, президентът Штайнмайер посочи, че днешният ден е повод за гордост.
Страната ни черпи увереност от победните идеи през 1989, че отговорността побеждава задълженията и свободата триумфира над липсата на свобода. Наследството от 89-та е особено важно днес. Много германци мислят, че обединението още не е завършило. Но Германия гледа напред, написа външният министър Хайко Маас, и в политиката си залага на съвместни решения в Европейския съюз и други организации. Германската полиция обезвреди самоделна бомба във влак, спрян на депо близо до град Кьолн. Не е ясно дали става дума за провалена терористична атака. Информация за потенциалната опасност ще има след огледа на експертите, заявиха от полицията. Бомбата е открита от чистачка. Била е поставена в картонена кутия в едно от котлетата на влака. Бури в северна Италия взеха жертва. Има 17 изчезнали. Проливни дъждове причиниха наводнение и свлачища в областта Пиемонт, има откъснати от света села. От Вентимиля в Лигурия до Биела в Пиемонт, проливни дъждове от петък следобед насам причиниха силни наводнения и свлачища, материални щети по инфраструктурата, особено мостовете. Пожарникар доброволец загина по време на акция в региона Вал д'Оста. 16 души са изчезнали в областта Кунео и един е пропаднал с колата си в река Сезия в Пиемонт, където много села са без ток. Италианският премиер Джузепе Конте е в постоянен контакт с шефа на гражданска защита. Във Венеция се радват на новите защитни системи. 78 мобилни бариери защитиха града от високата вода и така площад Сан Марко не беше наводнен. Имах причини да съм против бариерите, но ако работят най-малкото, си струват похарчените пари. Доволна съм, отдъхвам си с облекчение. Системата е проектирана да защитава Венеция от приливи до 3 метра. Може да се задейства за 30 минути. Стойността ѝ е малко над 5 милиарда евро. У нас локализираха големия пожар в Хасковско, който два дни горя край село Брягово. Огънят е тръгнал вчера от труднодостъпна местност. Предполага се, че е причинен от човек. На място работиха 5 екипа на пожарната и горски служители. Огнеборците ще дежурят и тази вечер. Огънят стигна на около километър от къщите в Брягово и засегна 1600 декара горски фонд. Инцидент на пътя. Млада шофьорка блъсна служител на фирма по поддръжка на пътната инфраструктура. Той е бил облечен с светлоотразителна жилетка. 56-годишният мъж е в реанимацията на Варненската болница Света Анна с опасност за живота. Инцидентът е станал на изхода на Спаруховия мост около 10 часа тази сутрин. Автомобилът е бил управляван от 20-годишна жена, чийто тест за алкохол е отрицателен. Две демонстрации в Бургас след призив в социалните мрежи да се организира нападение над хора с различна сексуална ориентация в центъра на морския град. Младежи се обявиха в подкрепа на нападнатите миналата неделя тинейджери в Пловдив. Друга група се обяви против показните акции на хомосексуалните. Полиция не позволи да се стигне до напрежение. Младежите, които застанаха пред камерата ни, се представиха като пълнолетни. На площада пред съдебната палата в Бургас десетки тинейджери се обявиха против дискриминацията и нападенията над младежи с различна сексуална ориентация. Ние излязахме днес на протест срещу хомофобията в България, за да спрем насилието срещу различна сексуална ориентация. Това не може да продължава. Няма да си мълчим, когато някой се опитва да ни каже как трябва да изглеждаме, какво трябва да правим и да се крием. На няколко метра от протестиращите бе и друга група младежи, които се обявиха против показните акции на хомосексуалните. За днес в социалните мрежи се организираше нападение, подобно на това миналата неделя в Пловдив срещу тинейджери с различна сексуална ориентация, но младежите се разграничиха от призива за агресия. И нямаме такива намерения. Съмнявам се, че стигне до физическа саморазправа. Аз се събрали 10 човека на кръст, се правят на ново творение. До сблъсъци не се стигна заради засиленото полицейско присъствие. Винаги при такива мероприятия, които нали, са организирани от една група, се предполага, че може да има противници на тези мероприятия, затова полицията така участва с достатъчно оптимален състав, за да може да осигури обществения ред и да не допусне инциденти. Протестиращите срещу хомофобията раздадоха брошури на младежи от другата група, но те ги изгориха демонстративно. Браво, бе!
Бездомникът Любомир Данчев, който беше осъден за причиняването на пожара в тютюновите складове в Пловдив, излежа присъдата си. Той вече няма къде да живее, след като изоставения склад, който използваше за подслон, не съществува. В социалните мрежи се появи призив да се помогне на бездомника, за да намери работа и дом. След 4 години в затвора Любо продължава да отрича, че има вина за унищожените от огъня сгради и причинените щети от над 11 милиона лева. Не се чувствам виновен. Аз нямам никаква вина. Те хората го знаят. Натопиха ма. Ето така, без нищо. Месец след като излязъл от затвора, Любо спи в градските паркове, но търси квартира за зимата. Поне един покрив да има. Па другото се оправи само. Навън. Ама временно, защото като падне снега. Стана ми тъжно да се обединим и да помогнем на човека. Да се намери работа на Любо ще е трудно, но не е невъзможно, смята един от адвокатите, който пое защитата му безплатно преди години. Има известни интелектуални дефицити, но е добронамерен, би могъл да върши някаква дребна работа там. Той е човек, който би могъл да си вади за парчето хляб, дето се вика, чрез собствен труд. Тя гледам да напред да има. Да имам спокойствие, да ни се ядосвам. Да ни трепера. Въпреки преживените изпитания и обидата от присъдата, Любо се опитва да не гледа назад във времето. Условията в следствения арест в Добрич са лоши и не отговарят на европейските изисквания. За това сигнализира Нуржихан Мехмед, майка на 23-годишен младеж, който от 2 месеца е задържан там по обвинение в предумишлено убийство. Екипът ни не беше допуснат в ареста в Добрич заради специалния режим за достъп в сградата. Разказът на майката и отговорът на главна дирекция изпълнение на наказанията вижте в следващия репортаж. Нуржихан Мехмед твърди, че синът ти е бил нахапан от дървеници в килията. По бельото, което аз съм изпрала, има дървеници, има човешки въшки. Не знам в кой век живее ми. От ареста потвърдиха, че периодично в някои от килиите се появяват дървеници, но редовно се обработва с препарати срещу паразити. След извършване на дезинсекцията, след около определен период от време, се установява появата на нови такива, въпреки това се дължи основно на факта, че принципно идват хора отвънка. Арестът в Добрич е открит преди 33 години. Има само един санитарен възел, който се използва от всички арестанти. Всичко, което е могло да се направи, е направено. Няма възможност да бъдат изградени вътрешни туалетни. Жената е подала сигнал до всички отговорни институции у нас за лошите условия в ареста. Синът ми е на 23 години. Това не означава, че той трябва да бъде или другите хора, които са в ареста, да бъдат в такова окаяно състояние като живот. В момента с парите от бюджета на Министерството на правосъдието се прави ремонт на друга сграда в Добрич, където ще бъдат преместени задържаните. И се предполага, че до година арестанти ще бъдат приети в новите условия, които се отговарят на всички европейски изисквания. Нуржихан казва, че няма да чака до следващата година. И ако не бъдат предприети спешни мерки, ще заведе дело срещу държавата. Възстановиха паметната плоча пред Софийския дом на големия български поет и драматург Николай Лилиев. На 6 октомври се навършват 60 години от смъртта му. В деня посветен на Лилиев имаше и специален литературен маршрут от Народния театър до дома му. От Народния театър до дома на Николай Лилиев. Инициативата Литературни маршрути посвети днешната обиколка на майстора на словото, воден от писателя и драматург Георги Тенев. Лилиев е събитие в историята на театъра, български театър въобще. При това по много неочакван начин, както казва една от големите актриси по време на поклонението след неговата смърт, той беше човек, който никой от партиите в театъра не успя да подкупи. Беше най-безпристрастния човек, арбитър във всичките ни художествени, а и междуличностни спорове. Почитатели на словото преминаха по маршрута, който води до Софийския му дом. Къщата е разрушена, но паметната плоча е намерена в съседен двор и възстановена. Макар и затрупана, все пак тя беше цяла и можеше лесно да бъде реставрирана. Намерихме много съмишленици, които се заеха с това и се надяваме да стане ежегоден фестивал на Лилиев, тъй като това е един от най-нежните български поети. Смятам, че това е правилният начин ние да се отнасяме към миналото си. Да не късаме връзките, а напротив да ги възстановяваме.
Панчо Владигеров и Владимир Димитров Майстора са чести гости в Софийския дом на Лилиев. Ангел Караличев се вдъхновява да напише Тошко Африкански, след като маймунката на съседите често прескачала в двора. И още писатели и художници се събират тук, а днес се събира споменът. Григор Димитров ще дебютира на осмина финалите на Ролан Гарос. Най-добрият български тенисист постигна безупречна победа срещу 101-я в света Роберто Кабиес Беана, на който се оттегли от двубоя при резултат 2-0 сета в полза на българина. Всичко от червените кортове в Париж след минути в спортните новини. И сега отново към протеста в София, обявен днес като Велико народно въстание 4. Николай Минков за ситуацията в момента. Добър вечер, Ники. Добър вечер. Трети час и половина продължава 87-я протест срещу управлението на ГЕРБ, срещу главният прокурор. Преминава спокойно и без напрежение четвъртото Велико народно въстание. Малко по-рано тук на трибуната изказване направи един от неформалните организатори, професор Минков, който обясни на всички протестиращи, че в понеделник ще бъде в Европейския парламент, където ще обясни на евродепутатите всичко, което се случва в България. По-рано днес бяха пуснати тук на площата записи с премиера Бойко Борисов в момента на сградата на парламента. Ще прожектират клипове, а малко по-рано имаше и изказване на председателката на Народното събрание. Няма конфликт с органите на реда, които са отцепили сградата на Министерския съвет и на парламента. Само в един ред с жилетки антиконфликт. За сега намеренията на протестиращите са да останат тук в триъгълника на властта без шествие, но вечерта е само в началото си. Оставаме тук, за да проследиме как ще завърши четвъртото Велико народно въстание. Благодарим ти, Ники. А протестите в Беларус след президентските избори там продължават почти 2 месеца. Държавният глава Лукашенко официално встъпи в длъжност. Европейския съюз наложи санкции на Минск. Какво се случва в момента в страната? Задава ли се край на политическата криза? Въпросът е към международния ни редактор Теодора Гатева, която е автор на След новините тази седмица. Здравей, Теди! Краткият отговор на вашият въпрос е не. А другите големи въпроси са ще си тръгна ли Лукашенко и какви ще бъдат ходовете на опозицията, след като на практика тя остана без лице. И властта, и противниците й искат политически реформи. Двете страни обаче са на различно мнение как те да се случат. И още, защо IT-секторът се оказа ключов за протестите? Кои са киберпартизаните и къде в тази картина се намира международната общност? Отговорите след новините. Благодарим ти, Теди. Останете се след новините. И Теодора Гатева. Важното от деня следете и на сайта ни bnt.news.bg и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и във Facebook страницата на Посветилна. Приятна вечер. Приятна вечер.